Какво става, хора, и добре дошли в новото ни видео. Да, една седмица не бях качвал клипове. И причината е, защото тази камера, с която ме виждате в момента, я нямах, просто не беше тук. И затова не можех да снимам абсолютно нищо, дори да исках, дори да правих каквото мога, да не можех да направя никакъв клип. И ето сега продължаваме с кариерата, но преди това, малката изненада, или то може би не е изненада, че преди две седмици бях направил бланка, за която да ви питам с който борда да направя кариера на пенси, и всъщност то това нямаше абсолютно никакво значение, защото аз взем само марката и реших да играя с играчи, които са напълно рандоми, с оверал по-малко 60, та всъщност са изборите, които ви бях дал, бяха Челси, Юнайтед, Рома, Вилярреал, Олимпик Лион, и да си създам свой собствен отбор с емблемата, която виждате почти преди всяко видео на SFC, с мой екип, с моя емблема, която да направя за PES-а. Това отдавна не съм влизал в този сайт, даже го бях забрал, дори не знам кой е спечелил, не съм гледал, не съм следял, и влязох си аз днеска и си гледам 88 човека са гласували, което изключително много ме изненада и ме зарадва. Та нека да видим всъщност резултатите и абсолютно всичко. Спираме всъщност, тук има едно бутонче за спиране на гласуването. Да, вече няма право хората да гласуват. Кръгла таблица, интересно. Дали цветовете рандом са се отцветили или няма значение. Та ето ги резултатите. Тъмносино за Челси, червено за Юнайтед, оранжевото е за Рома, зеленото е за Вилярреал, лилавото за Олимпик Лион, и светло-синото да си създам Dance FC. Както виждате, явно че да си създам Dance FC с 21,6% печели, и ще направим кариера за тази седмица. Ще има сигурно първи, втори епизод, може би ще видим, не знам. Зависи дали ще успея да разбера точно как ги сложа да си направя екип, на това ще потърся в интернет всъщност. Това печели да си създам Dance FC. Другите резултати са много интересно. Челси Юнайтед за равни. Това е изненада. Рома е на трето място, Вилярреал на четвърто и Олимпик Лион е на пето. Явно няма чак толкова много фенове на френския футбол в България, което може би е по-нормално. Та нека да продължаваме с кариерата. И всъщност преди да започна кариерата, коментирайте кой играч да взема за зимния трансферен прозорец. Да, преди нямахме пари. Може така да си мислите, че от първия ни трансферен прозорец ние нямаме пари, но всъщност ние имаме. Защото бях взел от каталога 100 000. Имаме 100 милиона. Къде съм аз с тези 100 000? 100 милиона имаме за трансфери, които ще похарчим на 100%, но трябва да ми дадете някаква идея. Главно трябва да си подобрим защитата, но ще приема и абсолютно всякакви добри идеи за полузащита и абсолютно всичко. Коментирайте, давайте идеи за любимите ви футболисти, каквито искате футболисти, стига да могат да дигнат, да ни помогнат на отбора и абсолютно всичко. Да започваме всъщност с кариерата, да не се бавим, и следващия епизод ще бъде главно с трансфери, ще чета вашите коментари. Айде. Играем Мърсисайдско дерби. Това, както виждате пред нас, е складът. Може би абсолютно типичен. Да видим всъщност какво може да направим на това дерби. Както виждате, с класическите екипи съм избрал игра, малко да поразнообразим нещата. Да видим ще се получи ли. Ето ни, гостуваме на стадиона на Евертън. Гостуваме на Евертън, на Мърсисайдското дерби, което се провежда тук. И ще успеем ли? Може би възможно сега. Филипе Коутиньо. Подава той. Възможно сега. Пас към Садио Мане. Получи му се пас към Садио Мане. Подава той на Джовани Дос Сантос. Изтърва Джовани Дос Сантос. Не се получи рикошет обаче. Джовани Дос Сантос ни изкарва напред. Дано този път да победим. Дано този път да запазим резултата. Не отново да ни вкарат. Както миналия сезон почти на всеки матч на Ливърпул. Получава се така. Повеждаме. Най-накрая. Сътрене е опасно.
Възможно си стрелял далеч от целта, всъщност. Но възможност. Сам срещу вратаря Келвин Мирал, аз мисля, че беше това и спасяване на Кариас. Добре, добре се представя Кариас за нашия отбор, въпреки че доста допуска голове в някои ситуации, но един-един е перфектен. Тук имаше опасност от кора, но топката вече е наша. Честно казано, не може да се измъкнем от атаки. Ууу, какъв автогол можеше да бъде това? Изстрел! Спася отново Уерис Кариас. Мисля, че това беше изстрел на Деофео. Сега подаване. Добре, спасихме се в тази ситуация и може би шанс за контратака. Явно не. О, отнеха ни топката бързо и това е много опасно в момента. В 80-та минута Деофео, мисля, че беше това, ни отбелязва. Продължават с нелепиците. Продължаваме с нелепиците. Края на всеки матч. Абсолютно също като Ливърпул предишния сезон. Вкарваха и се правихме много велики. По време ги изравняваха и дори ги побеждаваха. Шанс сега. Стюарт. Изстрел на Стюарт. Може би нова възможност за Стюарт. Не, и това ще бъде краят на матча. Добре бе, Стюарт, искаш да играеш, дам ти да играеш. Поне възползвай се от ситуациите си. И края на матча е едно гайло. Продължаваме с проклятието на равенствата. За жалост. Смятам хора да не играе матч срещу Stoke City. Ще го пропуснем, ще го симнем, да видим какво ще стане тук. Отново равенство, продължаваме с тези проклятия. И матч с Сити ще видите сега. Може би интересен склад избрах за матч с Сити. Няма го Старич, но пък съм сложил Джовани Дос Сантос на нападателната позиция. Сега ще използваме Берин, а не Трент Александър Арнолд. Другите горе-долу ги знаете. Та да видим. Ето ни на Анфилд за домакинство срещу Манчестър Сити. Няма да го вземем. Може сега за атака. Манчестър Сити. Изстрела е Яторе. Хваната е топката от Кариас. И сега... О, добре, добре, добре се разви този пас от Уорис Кариас и после Садио Мане. Възможно сега всъщност Коутиньо, мисля, че беше това. Подава... Не, всъщност това май трябва да е Коутиньо. Центриране... Не, не, не. Това е гол! Това е гол на Антуан Гризман. И за... може би късмет, може би не. С тази контратака успяхме да вземем гола. Браво на Гризман. Отново повеждаме. Изстрел Коутиньо, мисля, че беше това. Нещо късно. Си прилича изобщо Клаудио Браво не е фростбайт на това, е ясно, но това означава, че не можеха да го направят. Поне леко да прилича Милнер. Възможност, но Клаудио Браво си хвана топката. Добре. Само да не ни отбележат отново. По нелеп начин... Де Бройне! Високи сини планини! Би някой на стадиона. Центриране. 90-та минута. Победата ни почти е факт. Само трябва да задържим топката. Добре, добре хора. Най-накрая се измъкнахме от ужасното проклятие последните епизоди половина и вземаме победата. Няма да играем матч с Съндърланд, не че нещо, но искам колкото се може по-бързо да стигнем от трансферите, да видим как ще свърши той. 2-1 за нас. Ето че наистина проклятието вече се разваля и си оставаме на 8-та позиция. Всъщност никаква промяна от предишните два епизода, но трансферите ще ни надеждят да продължим
с добрите резултати. Давайте абсолютно, давайте идеи за трансфери. Ще прочета повечето от тях, колкото се мога повече, но ви трябва да бъдете активни, за да мога аз да извлека нещо като трансфер и ще ви бъда изключително благодарен. Пък и това е шанс да се видите в клипа ми като коментар. Ще ги четем повечето, зависи колкото са. И ще, естествено, ще съберем най-добрите предложения. Не спускайте тази възможност. До следващото видео!